Ермина, Татяна и Павел. Един от тях ще спечели наградата днес. Две жени и един мъж. Ермина отпада от играта, останахме с Татяна и Павел. Интересна двойка. Павел е печелил толкова много пъти в този сезон на Survivor, а Татяна все още няма нито една лична победа. Това е шанс за нея. И двамата са непоклатими. Но само един от тях ще спечели тази награда днес. И двамата са максимално концентрирани. Гледат надолу към водата. Изобщо не се разсейват. Павел се разклаща. Но успява да запази баланс върху платформата. Очевидно и двамата искат много тази награда. А може би просто искат и победа. И Павел е извън играта. Татяна печели това изпитание и това е първа нейна лична победа в този сезон на Survivor. И победител в днешното изпитание за награда е Татяна! Татяна, поздравления! Това е твоя първа лична победа в Survivor. Благодаря, Ваня. Ти накрая така победоносно вдигна ръце. Все едно си на концерт. Знаеш ли, че направо си представих, че имам концерт и тук срещу мен е моята публика. Съвсем сериозно това го казвам. Като човек на изкуството винаги съм си правила различни платформи и неща в големите ни концерти, в които съм участвала. Днес платформата в Доминикана ми беше лилава с лилав костюм. А коя песен ще изпееш на твоите фенове? Най-големият ти хит? Най-големият хит на Татяна! Искате ли всички? Всички искаме, как бе? Я кажи ми, облаче ли бяло, оде идеш, де си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори. Браво, Татяна! Благодаря ти, Ваня! Павка, ти беше толкова близо до победата, но уви явно не може да изпееш
песен и ти от платформата днес. Явно не съм на мястото си. Еми не, поздравление на танчето. Аз мисля, че и часове да бяхме стояли, тя щеше да ме победи. Беше много стабилна. 36-ти номер крак. И 45 кг. 35 кг, но яд ме, защото вече трета, четвърта игра оставам предпоследен и какво става? Накрая нищо. Обаче явно така е трябвало да стане. И така, все пак съм щастлив, защото не очаквах на тази игра. Мислих, че изобщо не е моята, пък смятам, че се справих добре. Папка, ти имаш вече много победи, много е втори места, което означава, че се справяш перфектно в игрите по принцип. Все пак има едно желание за още винаги. И всяка награда и всеки личен имунитет е много по-яко, ако са в тебе и наистина чувството е съвсем друго. Мисля, аз няма да се... Аз вече каквото съм спечелил, аз вече дори не го помня, защото е минало. Имаме тук и сега тази игра, не аз спечелих, надявам следващата да успея. Точно така е, папка. Татяна! Да, Ваня? Сигурен съм, че нямаш търпение да си отпочинеш и да си презарадиш, припомняйки си за дома и традициите. Абсолютно така е, Ваня. Ще се насладиш наградата си много скоро, но знаеш, че не съм лош човек. И затова ти давам право да избереш още един от твоето племе, с когото да споделиш наградата. Само един ли? Само един, Татяна. Оф. Много трудна задача имам. И не е толкова трудна. Избирам Едис. Браво! Татяна избира Едис. Татяна, защо избра Едис? Ами защото е луд като мен. А хората на изкуството се привличат. Това е причината. Определено, преди да се срещнем така двете племена, и той за мен и аз за него, отстрани така леко се гледахме от високо, до момента в който се събрахме и разбрахме, че имаме много общи неща емоционално и въобще готини сме, луди сме, първични сме. Това е, аз харесвам такива хора. Значи напълно му имаш доверие на Едис? Ами, знаеш, че тук няма как да имаш доверие на 100% на никой, но факта да ти е готино с някакви хора, да играеш и да живееш, да споделяш храната си, това наистина е велико. И аз това усещане за първи път го усещам тук в Survivor, защото никога в живота ми не ми се е налагало да живея толкова време с толкова различни хора, които за първи път видях тук. И съм страшно благодарна, че те са такива и ми предават тая енергия. Добре, Татяна. Ти неведнъж си наричана майка на племето. Затова ще ти дам възможността да нахраниш още едно дете от вашето племе. Кого ще избереш? Тоест двама човека вече става. Да. Едис е единият, а вторият ти ще кажеш. Ами това ще е Светлю. Просто вече много се притеснявам за него, с неговите килограми. За това ли избираш Светлю? Да. Той най-много е ослабнал от всички и жалния от сутрин до вечер го виждам как гледа в една точка, така че най-малкото има нужда от малко повече храна. Добре, Татяна. Татяна, Светлю и Едис получават наградата от днешното изпитание. Браво. Благодарим. А за останалите нямам нищо. Сървайвери, ще се видим много скоро предстоящото изпитание за личен имунитет.